Здравейте, хора! И втора част. И хора, да ви кажа на нея, изненадата. Ще имам нов сериал. Кога? И как кога на 17-ти? Да ти кажа ли името? Да. Щастливата рожденичка. Аз там съм. Да. Yes! Тя се радва! Хора, не съм сигурна дали ще участват другите ми приятелки. Не знам, може да сме в сериал, само нас двете не виждате, не знам. И брат ми ще участва, ако има свободно време. И сега да ви покажем нещо хубаво, къде ще слипме. Изчакайте трета част, хора, защото не ми стига времето пак. И ще ви покажем къде много често ще видите видеята ни. И няма да можем, нали, много бързо, защото аз съм на училище бях и няма да мога и тя също. И затова след трета част ще ви покажа къде ще снимаме. Чао, кажи чао. Чао.